Дигиталната зависимост е, поне по начина, по който аз се разбирам, състояние, в което индивида да не може да преустанови комуникацията си в дигитална среда или отношенията с цифровите устройства и да остане изцяло или по-дълго изключен в физическата среда, като няма цифров компонент в преживяването му. Това е най-общо обяснение, но тук е интересен въпрос какво означава дигитална среда, защото ние не усещаме колко сме дигитално зависими. Дори ако помислите часовника ви дали е дигитален или е цифров, телефона ви дали е дигитален и цифров, навигацията ви дали е дигитална и цифрова и дали телевизора ви е дигитален и цифров и дали прахосмокачката ви дали е дигитална и цифрова, ще установите, че ние много зависим от дигитални устройства и затова ясно или неясно сме станали дигитално зависими, а младите хора, дистанцирайки се от необходимостта да търсят физически контакт, много често бягат в дигиталната среда и оттам изпадат в по-дълбоки дигитални зависимости. Всякакъв флирт с технологията, всяко преживяване, което вдига адреналина или доставя допамин и всяко преживяване, което ви прави щастлив или ви кара да се чувствате по-силен, е добро, ако осъзнавате наистина какво правите, ако може да го контролирате. Риска е кога преставаме да контролираме и кога почваме да бъдем подвласти на хормоните и емоцията си и преставаме да работим със съзнанието си. Моята препоръка е никога да не бъде налаган контрол, а по-скоро да бъдат договарени правила. Като тези правила, след като бъдат договорени, да бъдат вменени като отговорност на детето или младежа, който сам трябва да си наложи тези правила. Това, което според мен е хубаво да се направи, е дайте персоналното устройство на детето си. Първо го поговорете кое е полезно, кое е рисково и защо е рисково. И след това кажете, нека сега да направим правила, които да дефинираме заедно, а вашето дете да бъде онзи, който ще ги въведе и ги активира. И въпросът е как да го направим. Това е много просто. Отваряте домашния си рутер, просто е за мен, но повярвайте ми, не е сложно. Отваряте домашния си рутер, там имате телефона и таблета на детето ви и казвате от колко до колко часа смяташ, че трябва да имаш достъп до телефона си, за да може да ти остава време да учиш. И той казва, искам между 1 и 2. Въведи си правилата. Събота и неделя искаш да имаш повече време. Да. Кога? Сутрин и вечер. Въведи си времето. Сега в момента, в който натиснеш бутона запис, това означава, че правилата, които ти си избрал и въвел, ще те помогнат да бъдат изпълнявани от машината. По същия начин правиме и детски акаунти или младежки акаунти, за да може да ограничим съдържанието. И в този случай родителя или настойника не е виновен за това, че налага правилата. Той запознава детето с възможността му само да определи правилата, в които да живее, а машината само го подпомага.